Менди оцени тази ситуация, тръгна да сваля топката с гърди. Здравко Илиев се възползва от това хубаво подаване. Възможност за отбора на Берое и старозагорци повеждат в 64-та минута за радостта на трибуните на стадиона в Стара Загора от една грешка на правещия до момента фантастичен матч Менди. Тръгна атаката за Берое. Веднага подаване към Венци Христов, който насочи топката в вратата на Томас Черни. Ето е радостта на зелено-белите футболисти. Разочарования Стойчо Младенов и до него помощника Анатолий Нанков. А Венци Христов дава предимство на Берое. Домакините повеждат на ЦСКА с 1-0. Получава поздравления Венцислав Христов. Ще гледаме внимателно повторението и грешката на Менди. Никаква засада няма при паса към Венци Христов. Правилно решение на страничния рефер. Много добре насочи топката централния нападател. Вижте как с външната част на кодилото си я нагласи, за да шутира. И плонжа на Томас Черни не свърши работа.